Herkese merhaba. Hastamız Bulgaristan'dan geldi. İlk geldiğinde gerçekten hem akciğerleri hem bacakları çok kötü durumdaydı. Birkaç gün tedavi verdik. Rahatladıktan sonra ameliyat yaptık. Bugün 4. gün. Bugün de taburcu ediyoruz. Gayet mutlu. Şimdi o bize Bulgarca anlatacak. Да, дойдох тук при доктор Önder Акуш. Бях с много килограми. Много зле в краката, в кръвта, белия дроб. Дойде ми тук, той първо направи изследванията ми. Видя, че не съм добре и закувама. Каза, че първо ще закувам, тогава ще оперирам, защото аз вика не играя с човешки живот. Първо ще закувам, тогава ще оперирам. Ще взема демето и... Как се казва това? Български. Да, не знам. Мидей ще, мидей. Стомаха, да. Стомаха. Благодаря много да е жив и здрав. Много добър доктор. Neka Gospod da bude sa tebom, sa semestrom. Ama bir yakışıklı olmuş değil mi? İlk geldiğinde daha şeydi, tıraş oldu. Şimdiden kendine geldik. Kaç kilo verdin? Ben geçen 200... Bulgarca söylesin. Аз преди 3 дена се изтеглих 7 кг. Evet. 7 kilo. Да, сега не знам. Evet. Свали 7 килограма. Tamam. Кажи български. Şu an her şey yolunda mı? Благодаря на Господа. Всичко наред. Всичко точно, всичко наред. Няма болки, няма стрес, няма нищо. Краката ми минаха. Küçüldü ayakları. Tebrik ediyorum. Жив и здрав с цялото семейство. Бен те конушва. Sen de mi konuştun? Hadi sen de konuş. И аз също искам да благодаря първо на нашия Бог, че работи винаги с такива доктори, че ги избира, че да излекуват, да помогнат на болните. Благодаря на нашия Бог и на доктор Önder Акуш, че го имаме. Мъжа ми беше много зле, с краката си бяха много надути. Кръвта му беше изтъслен. Белия му дроб не можеше да диша, с белия дроб беше зле. Доктор Ендероджа първо му направи изследвания, после го излекува, кръвта му не беше хубаво. След това го взема на операция, беше с килограмите много повече, дето сега го гледате. Килограмите му бяха 164 килограма и сега, слава на Бога и благодаря на доктора, намали с 7 килограма. Това е за четвъртия ден. Благодаря му много от сърце и от душа, че го имаме. И нека Господ да благослови него и неговото семейство. İyi şeyler söylüyor değil mi? Сърце и от душа. Teşekkürler. Biz de çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Tamam. Harikasınız.